4 дни с 2 деца в Валенсия, Испания. В този семейен влог ви взимам с нас на приключения в Испания. Нека заедно да прекараме няколко дни в Валенсия, за да ви покажа интересни локации за семейства с деца. Къде спахме, наехме ли кола, кое колко ни струваше. Всичко ще споделя по-късно във видеото. Затова приятно гледане. И не забравяйте да се абонирате за канала ми и да харесате видеото. Успяхме да видим всичко, което планирахме, дори ни остана един ден за свободна програма. Тоест, лично за нас 4 дни бяха напълно достатъчни. Към Валенсия летяхме с Ryanair рано сутринта, а на връщане с Wizz късно вечерта. Така имахме 4 пълни дни. През първият ден посетихме Биопарк Валенсия. Паркът е комбинация между зоологическа градина и сафари парк. Тук може да видите животните да се разхождат в свободната си среда, която максимално пресъздава природата. Те не са заключени в клетките, а се разхождат свободно на територията между широки и просторни заграждения, отделени от скали, растителност и водоеми. Паркът е разделен на 3 основни области, които представляват географските зони, откъдето са подбрани животните, а именно Савана, Мадагаскар и Екваториална Африка. Имаше огромно разнообразие от животни, а аз лично съм пленена от жирафите. Толкова са красиви. В парка има 3 ресторанта, в които да хапнете, докато се наслаждавате на животните. Биопарк Валенсия отваря в 10 часа, има подземен паркинг, ако идвате с кола, както и зона, в която да оставите багажа си, ако като нас идвате директно от летището. Билетите ни за биопарка бяха 153 лева за 2 възрастни и 1 дете. За Мартина входът беше свободен. Входът за деца под 4 годишна възраст е безплатен, а за деца от 4 до 12 години е 22 евро. Ние купихме билетите онлайн, за да си спестим опашките, но може да закупите вашия билет на място.
втория ден посетихме градините Турия, площадът на Девата, кметството на Валенсия, което беше изключително впечатляващо. В него имаше музей, в който можем да научим много за историята на града. Изключително внушителни и красиви бяха всички зали в кметството, а много важна подробност е, че в делничните дни входът е свободен. Докато се любовате на градините и на площадът, използвам момента да ви споделя още малко полезна информация. Апартаментът ни беше със страхотна локация, близо до плажа, близо до океанографския, недалеч от центъра и на една крачка буквално от метрото. По-напред във видеото ще ви го покажа. Не наехме кола, защото транспортът беше много удобен, а през повечето време вървяхме, защото искахме да разглеждаме и да се движим. Взехме с нас бебешката количка, както и ергораницата, за да може, ако Николай се измори от време на време, да се редуват. Апартаментът запазихме през Booking, ще оставя линк в описанието на видеото. Ако случайно се търсите готино място с удобна локация, винаги може да хвърлите едно око. А сега, докато продължавате да гледате нашите кадри, може да ми споделите били ли сте във Валенсия и кое е мястото, което ви допадна най-много.
като разгледахме всичко, което ви показах в предходните кадри, се отправихме към паркът Гъливер. Паркът Гъливер е детска площадка, която представлява огромна фигура на Гъливер, който лежи на земята и от тялото му се спускат малки и големи парзалки. По фигурата се разхождат и спускат малки и големи, деца и родители. Отделете му поне 1-2 часа, децата ще ви бъдат благодарни. Сигурна съм, че и на вас ще ви хареса. Ще тичате и ще се спускате заедно с тях. И за тези, които ме питаха в Instagram, входът е свободен. Тук се прибираме, за да си починем, Мартина да си спи наудобно в леглото и след обед се отправихме към пристанището и към плажа, за да могат децата да си поиграят, а ние да се полюбуваме на красивите гледки, на морето. И в общи линии това бяха местата, които посетихме в ден 2. Сега ви оставям да се полюбувате и вие на пристанището, на плажа и на красивата плажна ивица в Валенсия, а след това ви взимам в ден 3. Третия ден от престоя ни разгледахме Океанографския център, както и градът на изкуствата и науките. Океанографският парк е най-големия аквариум в Европа. Намира се в града на науките и изкуствата и отдава своеобразна почет към живота в моретата и океаните. Той ще ви впечатли не само с размерите си, но и с стъклените тунели, в които може да се разхождате, а над главите ви да плуват акули. Има няколко зони, които са разделени тематично: Арктика, Антарктида, крокодили, влажни зони, умерен и тропически климат, острови, езера, Средиземно море, медузи, мистериите на морето, океаните, делфинариум и други. Някои от най-атрактивните видове в тях са пингвини, тюлени, морзове, морски звезди, скатове и много други. Отделете си поне 3-4 часа и задължително гледайте шоуто с делфините. Шоуто е 3 пъти дневно в следните часове: 11:45, 13:15 и 17 часа. А ако гладнеете, в Океанографския парк има 5 ресторанта на ваше разположение. Билетите варират според сезона, като ние платихме 208 лева за двама възрастни и едно дете. За марти отново беше безплатно. Купихме билетите на място. Но разбира се, вие може да ги купите онлайн.
разходката в Океанографския се отправихме към Музея на науките и изкуствата. Там нямахме програма, просто разглеждахме и се любовахме на красивата гледка. До тук обиколихме всичко желано и през четвъртия ден имахме свободна програма, паркове, градини и на където ни видят очите. Пътуването ни, а с него и това видео, е към своя край. Надявам се да съм ви била максимално полезна и да ви е било интересно. Ако имате въпроси, може да ги оставите в коментарите. Благодаря ви, че останахте до края. Абонирайте се и харесайте това видео, а скоро ще ви покажа още едно много интересно семейно пътуване.